да ви покажем, приятели, как наприхме инкубатора. Аз не разбирам от много от тия неща, да ви кажа. Напри го на 2 реда. И аз съм нов, не разбирам много, ама излезна ми успешно. Напри го на 2 реда. Отдолу да слагам. Отгоре. С терморегулатор, фасонка, кружка, перка. Така че съм начинаещ, ама успях. Излюпих тези малки пиленца. Пъдъци има и кокошки. Занапред ще продължаваме. Да, заспа. Стани ме! Занапред ще продължаваме. Ще го зареда и ще люпиме и така. Чао от мене, приятели!